Ако имаш синдром на поликистозни яйчници и всяка диета, която опитваш, не работи, проблемът не е в теб. Поликистозният овариален синдром засяга една на всеки 10 жени и прави отслабването много по-трудно. И повечето от тях развиват инсулинова резистентност, състояние при което клетките ти не реагират добре на инсулин. Когато това се случва, тялото ти произвежда още повече инсулин, за да контролира кръвната захар. А повече инсулин означава повече мазнини, особено в областта на корема. Жените с поликистозни яйчници горят до 40% по-малко мазнини по време на тренировка. Това означава, че дори да ядеш по-малко и да тренираш повече, тялото ти може да не гори мазнините толкова ефективно. При това заболяване най-важното не е просто яж по-малко, тренирай повече, а да управляваш хормоните си и да балансираш инсулина. За да отслабнеш, трябва да контролираш кръвната си захар, като се храниш с повече протеини, фибри и здравословни мазнини. Кардиото не е достатъчно. Силовите тренировки са доказани много по-ефективни, защото подобряват инсулиновата чувствителност и ускоряват метаболизма. Ако не адаптираш храненето и тренировките си спрямо хормоналните си нужди, ще продължаваш да се бориш без резултат.